Направи реклама на другия. Маймун. Тя е достатъчно прекрасна, за да бъде рекламирана. Колко струва да изглеждаш така? Напоследък полагам адски много усилия. С годините обаче ставам все по-красив. Щом уважаваш публиката си, воля. Роден град? Добрич. Стара Загора. Кой те откри за професията? Много хора ме откриваха. Може би главно Милко Калайджиев. Аз съм самобитен талант. Как попадна в София? С влак. В София съм от 4-5 години. А в телевизора? Никога не съм имала желание да бъда под прожекторите, просто исках да пея. Телевизора мисля, че хванах трамвай. А в VIP Brother? Била съм в Big Brother преди няколко години. В Big Brother ме закараха с качулка и с такси. И реших, че отново трябва да изживея това приключение. Съжаляваш ли? Напротив. Не съжалявам. Опиши с една дума Люси. Забавен. Homo sapiens. А кичка? Сложно. Коя беше кичка? А Луна? Коя беше Луна? И за нея мисля, че не се сещам. А Светлана? Светлана е слънчево момиче. Наивна. А Преслава? Прекрасна. Преслава е Маймун. А Гъмов? Маймун. Аз. Кога парите нямат значение? Няма такъв вариант. Има много по-важни неща от тях. Какво харесват жените? Напоследък мен. Всъщност, приятелките от женски род в повечето случаи са мъжки момичета. А мъжете? Имам една песен, в която се пее "Мъжете обичат играчки". Надявам се не мен. Изневерявате ли? На кой? Няма на кого. С какво може да те спечели противоположния пол? Това е една загубена битка още преди да си тръгна да я печелиш. Мисля, че това е въпрос на химия. Как би изглеждала идеалната ти половинка? Имате преди Преслава? Все още не знам как изглежда. С колко пари се справяш на ден? Никога не ми достигат. С колкото толкова. Кой трябва да плати сметката на първа среща? Жената. Зависи от обстоятелствата. Кажи ни една абсурдна клюка за себе си. Напоследък са свързани с Гъмов, но не абсурдните. Че съм спал с Антон Радичев. Най-скъпото нещо, което притежаваш. Според мен гласа. Може би сина ми, ако трябва да сме сериозни. Къде не обичаш да те пипат? А кой ще ме пипа? Ами няма такова място. Каква музика слушаш? Всякаква. Рок-н-рол. Любимо рок парче. Моето. Лъжа е. Don't Stop Me Now на Queen. Запей. Don't Stop Me Now. Кой е твоят връх в кариерата? Предстои. Но може би моментите, в които хората са ме обикнали в началото, Бихте ли станали депутат? не се виждам в тази светлина. Не съм толкова глупав. Предложението, на което не можеш да устоиш. Може би да стана депутат. Поканата на Big Brother. Дай оценка на кариерата си от 1 до 6. 7. 6. Как се виждате след 25 години? Мърморещ. Баба Преслава. 3 неща, без които не можеш. Семейството, приятелите си, музиката. Цигари, пари и приятели. Колко сте си близки? Този въпрос, може би никой не ми го е задавал напоследък. Достатъчно. Влюбен ли си в момента? Как ви изглеждам? Почти винаги съм влюбен. Кой от двама ви е по-симпатичен? Аз много ясно. Тя, А по-интелигентен? Той. тя, А по-богат? И двамата. аз, А по-секси? Той. аз. Какво отговори другия? Предполагам същото. Ами, той отговорил, че Нарушавали ли сте закона? Да, не мисля. Аз съм послушно дете. Любима българска дума? Народ. Бъдева. А филм? С деца на море. Оркестър без зим. А песен? Синева. Късно е. Да чуем. Ти отмина, ти отмина, ти отмина. Повикайте ме, късно вечерта. На кого би връчил златен скункс? Нека да е Волен Сидеров. На себе си. А бяла лястовица? Пак на себе си. Нека да е на някой, който е заслужил. Какво ще пожелаете на българите за коледните празници? Да са живи и здрави, малко повече да мислят. Много любов, здраве и да изкарат празниците с семейството си. Зуек! Аз само едно нещо не разбрах. Колко са си близки Преслава и Гъмов? Това не разбрах. Абе, и аз не можах да разбера, ама като не се сеща да ги питат. Да, и ти си прав. Благодаря на нашите гости Преслава и Гъмов. Аплодисмент за тях. Пожелаваме им успех и успешна хубава сватба! Зуек, моля ти се, те си просто приятели, разбираш ли? Давай. Те си приятели. Аз без да искаме. Мисли при да кажеш нещо.